Черната пантера се мести. След като покори Шумен, мистериозната и запомняща се фигура, позна като Черната пантера, поема към долу. С лиската харизма и присъствие градът е в очакване на появата, като предизвиква интерес още преди да се е случила. Излязох за хляб. Тя ми изгледа и изчезна в тъмното. Беше като сянка. Моля всички граждани да избягат нощни разходки и да държат вратите си затворени. Не се опитайте да храните пантерата. Специален екип от ловци на екзотични животни е на път от Шумен и се очаква да пристигне в следващите часове. Според слухове, пантерата може да е същата, която преди това е забелязана в Шумен. Черната пантера вече е в Дудово. Бъдете нащрек!